Не ме удря, бе! Ван Фокс, спри веднага, той се опитва да ме убие! Ай, спри! Ти какво имаш? Виж къса пина какво ти прави, на мен ми правеше тоя ембата така. Първи са! Некъв има с тир. Имам емперър. Баси якото. Ти имаш книга ли? Боля ме главата. Тук е перудата. Емперър. Император. Аз съм Гъмбо. Ти си Гъмбъл. Това не е Гъмбъл, бе. Това монстър ще е пред мене! Гъмбъл е комби вариант. Той ги помни и тия. Монстъга. Колко да влезна? О, чакай бе. Ще се самоубия. Аз съм 16. Колко ще носа 10? Оф, сега ще ми даде камионче. Не ми даде камионче. Аз не ги помня, аз просто следвам другите. А той е с... педал е с мотор! Това беше патата по тията. Там ми даде мотор, което не е никак зле да получава мотор тук. Тория, моля се разкара, той получава също много добри неща с мен, ми диша задницата, брат. Защо е с мотор? Пипирудата! Шибания монстър е с мотор, бе, брат. Пипин какалант. 25-я чак е Садар. Тория ме притиска Фокс, ще го притисна аз с него. Сета, брат, той касакът ми даде камион. О, бъга, не мога повярвам. Бързо състезание, дълго състезание. Слава Богу. Да, я по магистралата малко с камионче. Сега по магистрала, като съм с Боксвил. Да, грейп. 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 При мен е руса, при тебе не е. При мен е чернокоса, не видях. Но не е контактно, честно казано. Пирута надпред, защо? Да, я боснаха, бе, брат, за какво? Защото е стримър. Стримър, бай, давай. И аз да бех стримър и мен ще да ме пуска първи. Между тази кола, която избрах, не е лоша и са избрали и друг... супер е тази кола, между другото. Бе, не е лош. И някакви други хора беха избрали. Shadow Шпек е пред мен. Калижан се не имба. GG 5 times. Направо, сега нема спирам да носам с камион. Много си глупав. Не бех с камион дева. В смисъл за късмет на другите. Мен има камион обаче и не ми дава да мина. Митко, бомбата е пред мене. Сега ще видиш Митко. Той си мисли, че взимам завоя, ама... Защо по магистрата съм с този хуй, бе, бра? Помощ, пускат ме! Не взех завоя, брат, сори. Педала... Парагон е добре. О, Уинбет! Уинбет иска да ме блъска. Моля те нещо бързичко. Какъв вида? Кой какъв вида, бе, лут? Кай да ти обясня, че му взимам буст и не го настигам. Идва камион зад мен, обаче това не е много добре. Не, бе, не ме блъска. Аз съм с моторче. Моторунгио? Монстър на здраве, Ще го бъсна. Ще бъсна. Чакай. Кой ще блъскаш, бе, лут? Пипи, Рудо. Не ме удря, бе! Кажи какво искаш да хапнеш? Ван Фокс, спри веднага, той се опитва да ме убие! Не се путе, бе. Сигурно ме псува. Кой знае? Ой. Радио се е добре, Фокс, между другото. Така, ами не е прекалено зле, няма да се оплаквам. Така, още съм на първо място. Овладях положението. Ти какво имаш? Не, Ох, не мога, брат. Стига толкова. Да разбери го в дърво. Идех. Ама той се е зад мен. Ти гия си, бе. Давай, прави му някакви работи. Ох, пуснах си.
О, Shadow BG. Убий го! Остава, Пути го! брат. Пути го! Какво ми даде пикадор? Виж Касапина какво ти прави, на мен ми правеше това ембата така. Същото нещо. Да. Тя са бахти, не знам защо го правят. Сега ще го Стига бе брат, аз по-бързо. няма как да ви настигна. Пикадора е добър. Не ми даде бушче бе брат. Нищо, аз го изстроих достатъчно. Пути го! Извинявай. Той те убива. Ще го убия сега за карма. А той се удари сам. А той пак е втори то монстъра бе брат, защо? Втория, да, сега ще видиш колко е втори. Не можах да го бутна като хората. Ей, ние сме към края. Ще го убия, няма да игра с такива. Нямаш право да печелиш като играеш по този начин, Аха, болер рейд. Момент. Какъв момент? Как така мина бе, брат? Мислих, че мога да блокирам тъпия път бе, брат. Но не мисля, че е достатъчно, че да убия някой. Играта сама му даде кармата. Не, сега ще ми даде камионче. Не трябва камионче, не трябва. На къде е това? Ех, тази кола не я ли карах бе? По магистралата? Има време, да, има време. Не, Митко. Айде! Не, Митко. Аре бе! Блядь. И ета жаба, блядь. Няма какво да играят. Ти отли за това дига 100 км в час, мисъл. трябваше да До края на тролиш. магистрата ще съм с жаба. Какво да тролят? Те ме изпревариха, иначе ще да ги троля, ако бех близко до тях. Свърши брат. Тева. Нема с жаба до края, ще да съм 38. Аз май съм виждал такива туалетни, няма спомен. Говно до туалетната. Да, брат, ако си изсрал до туалетната, не в нея. Как е успял въпрос? Не може да стигна Will Power. Как го правиш? Обясни. Брат, напъналото е много яко, свалил си вече гащите, нали, вече си туалетната и... Като снаряд ли? Тъмън да седеш, нали, на туалетната и то... си ебала майката. Какво е това? Колко Това километра? беше 2 обиколки. Да, 6. О, ти що си въпит? Всички сме въпитки. Грате. Грейт пак не е зле. Нали беше казал, че Perfect и Great е едно и също. Едно и също е, буквално. Виж кой е до мен. Ече? Ех, че не е. Ма то е... Не, то може да се пусне по някое време. Или вие си го избрахте нон-контактно. Това е нон-контакти. Звъни на бившите контакти. На бившите контакти. Нали се тъпата возихте песен. в яхти, За първ път епахти. я чух на онова участие там. Прокуденото участие. Как му да сме само ние на Майка му! Имаш още бе. добре. Още 5 човека. Супер. Това е много тъжно, бе, брат. Лошото е, че останахме и ние. Ама аз се напих. Аз се напих и ми беше весело. Пак ли джипка, бе, брат? Беше ми весело, какво ми пука, че съм пиян. Какво ми пука, че няма никой, т.е. Не ми си ми екстра. Те ми пяха там някакви курви. Айде, Пипи Руда, до свидания. Кой да осъзнае, че една от тях ще ми е любовта на живота ми. Да. Вам се. Да, любовен филм ли е, какво? Аха. Любов от пръв поглед. Акума тема. Курума, де? Какво говоря, бе? Акума тайма так. Абе, брат! Това бе, бате. Това е Wastelandер. бързо, между другото. Да, между другото. Между другото, what the fuck? Какво правим за войте обаче? Ще кътваш. Завой си са малко завойте, да. Внимавай, емо да не фръкнеш с този булдозер. Що не е много контакт, бе, брат. Да, бе, ще да ги еба тука. И аз много исках там да блокирам пътя Дева. Ама, защо се правят на невидими, бе, брат? Ама като те ударят и ставаш невидим, брат, много ето по Дева. Защо се правят на невидими, ли?
Ако не ставаха невидими, направо ще Че да мина ли? седят там цял ден. Минах. Да. Аллаху акбар! Това е ужасно. Полицейска кола. Кажат по-добре букчийското там, по-бързо. Кой се гониш, с лошите ли? Гона ги аз. Good things. Стига би битка. Звъни на бившите контакти, брат. Той е още! 60 чекпоинта има, бе, лут. Да, бе, лут, това е много дългото. О, боже, боже. Работа, бе. Чекай, че е било задръстване. О, виж пред мен какво има, бе, брат! Кое е това? Ракетата ли е това? Ракетата е, да. Няма къде да я Няма. ползва тук. Няма къде да я пусне, нали? Ако я пусне тук, отива в Холивуд. Камион. До Керим, да, това е добро между другото, Ремос 2. ППЦ. Ето тук аз примерно бих цъкнал булста, той е много страхлив. Ти ще Не знае как владееш се колата, ползва. Е, тук. Много ясно. Е, тук. майка му в Айде. путката. Сега да му даде камион. Ще я Тореро, бутна. брат, ало! Ама Доминик Тореро ли? Ха-ха, беше. Не е Тореро. Игнас. Че малко да видя. 40 чекпоинт. Аре, моля те, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Какво е това, бе? Аре бе, подведох жокера, се защо по не тия. ми излиза? Те пак имат бързи коли, бе, брат. Ах ти педалите. Добре, как Педал, така... ушивам! Ники се го репоства този тъп. Е, раз. Киро брейка ли? Але това Рене Никола Бихичко. Не. Майка му теба. Абе, дай ми нещо да не е SUV, бе, бате! Дай ми нещо, ще се реванширам. Това е бързо, между другото. SUV Sport Universal Vehicle. Да, ма в играта има такива, къде изобщо не са спорт. Това изяда някакъв камък и аз го Тихо глътнах. изяде. Кой е тука, бе? Кой е тука, бе? Кой е Махай влизал? се камене. Охо, разбихме ли се, брат? О, бъги. Бъг. Абе, Ники, как се казва този турчина, къде се го репостваш, бе? Ники, май Ники спи. малко се свързва. Дали? И се свързваш. Ники, как С се казва извънземни. този турчина, къде се го репостваш? Кой е то турчи? Като къде се е в гората и псува нещо, сещаш се? Аха, стих Майката е, бе. Чета в майката е, бе, да. Това иска да кажа. Що в майката е. Това е много тъп. Това е много голяма Гледам търта. хуй, ма готин. Май се казваше Жокера, бе, брата. Ой, let's go! Чакай малко. Кое място си? Второ. Първо, всеки момент. В този формула. Това не е честно, емо. Не ми пука! Баш накрая ли, бе? Гледай го какъв е бърз. Отиваме с аз. Аре, бе те, мама! Дай му нещо бавно. Не, брат, пак втори, бе. Айде, предния път можеше да го спечеля, ама ако не беше обърнала невидимата стена, после ако не ме беше таргетала той, Пипиротката. Да много качи това в клипче. Да види как съм го издухал.